Човешкото съществуване е част от филмовата лента, прожектирана от кинематографа на живота. Понякога обаче лентата се къса, а героите от нея изведнъж си изчезват. Изчезват без мотив, без вопъл, без тон. Следите на десетки хора се губят в редица големи и малки градове и села. Мнозинството от тях все още се издирват. Информацията за тяхната участ влиза в сферата на хипотезите. Близките нямат утеха и успокоение, защото живеят в състояние на нереален ужас и с потиснат страх отговарят на всяко едно телефонно повикване или преглеждат новините от деня. Всеки изминал ден нереалистичната надежда, че безследно изчезналите близки могат да се завърнат у дома, се превръща в кошмарно опасение, че времето ще заличи всички улики, които биха помогнали да разберем какво е станало и защо така се е случило. Фактът, че даже не можем да се сбогуваме с тези, които до вчера са били с нас, не само не ни дава мира, но и увеличава страданието ни. Трагичното във всеки един случай на изчезнал възрастен човек е, че тези хора нямат физическия шанс да оцелеят в екстремна ситуация. Идеята да помогнат на семействата на безследно изчезналите събира три момичета. Ернеста, Ева и Мариела наричат каузата си Организация за безследно изчезналите в България. Мариела обаче заминава за Хага, но не изоставя каузата, а Ернеста и Ева работят тук. Никой обаче не може да каже колко точно са изчезналите. Ние сме си направили категории на изчезванията, така са и по официална статистика, така да кажем. Изчезвания на деца, примерно може да има родителски отвличания, изчезвания на възрастни хора поред причини. Защото са с някакъв ментален проблем, защото са се загубили или нали, имат проблем с главата. По другия начин е, примерно решават, че искат да се скрият от близките си и роднините си, като те изчезват просто, биват обявявани за издирване. След това МВР може да ги открие. В повечето случаи уведомяват близките, че са открити, но те не искат да се появат пред близките си. И има различните видове изчезвания на деца. Нали, те са изчезвания за трафик, изчезвания за родителското, въпросните родителски отвличания, тогава, когато един родител е българин, другия е чужденец и децата се взимат от другия родител и има чисто такива, които никой не разбира за тях. Когато двамата родители се разделят, нали, съответно един родител има правата да вземе детето си в някакъв определен период от време. Това се случва не толкова често. Всъщност това се случва и на територията на страната, не само в чужбина всъщност. Така че родителските отвличания, да, са една характерна част от изчезванията на деца, на малолетни и непълнолетни, но много често децата също бягат от къщи. Това също се случва. Освен това, една част от изчезналите хора като цяло са и жертва на някакво криминално деяние, нали, както спомена Ева. Една част от тях могат да бъдат и жертви на трафик, могат да бъдат жертва на каквото и да е друго криминално деяние, могат да бъдат обрани, пребити, набити и какво ли не е друго. И Ева и Ернеста са запомнили по една смразяваща история, запечатана в съзнанието им особено силно. Моето най-силно впечатление беше с едно дете от Нови Искър. Цяла България разбра за него. Всъщност аз тогава започнах да се занимавам като цяло с изчезналите. Тоест не съм се занимавала по никакъв начин професионално, а чисто за да помогна. Веско беше от Нови Искър, дете от аутизъм. Повечето хора в България чуха за този случай. Месец след това го намериха мъртъв, за съжаление. Тогава имаше голяма група от хора, които се опитвахме да организираме по течение на обстоятелствата и аз влезнах в тази група с организация, с помощ на родители, на въпросните разлепяния на листовки, така както е по света, въпросното уведомяване на всякакви институции.
партньорство, образно казано тогава беше партньорство с всички институции, за да може да се разлепят въпросните листовки, повече хора да разберат за детето. Съответно, ако някой има го е виждал или има някаква информация за него, да се обяви. Това за мен беше най-емоционалният случай, първият случай, с който съм се занимавала. За съжаление, случая не беше с добър край. Детето беше намерено мъртво и отдавено в изкуското дефиле, но това някакси в мене породи желанието, образно казано желанието, да се занимавам с това нещо и да помогна на някой друг. Като в тези случаи е много важно роднините, близките, в случая майката и бащата бяха, но е много важно дали близките искат да намерят своя близък. Тоест, ние като неправителствена организация не можем да направим нищо, да спомогнем намирането, ако близките не се интересуват и те нямат желанието, защото ние може да подадем сигнал в МВР и може да спрем до там. Ние не може да накараме близките да си разлепят листовки, може да им спомогнем при координацията с различни институции, но в никакъв случай не може от наше име да го правим без те да искат. Това, че близките не съдействат напълно в онзи очакван аспект, се обяснява заради шока, в който са. Така най-общо казано, дори елементарни действия биват пропускани. Едва ли е възможно някой да не иска да съдейства. В някакви случаи, в които минава твърде много време, твой близък не се е появил все още, тогава много често хората вече се отказват изобщо по някакъв, какъвто и да било начин да се занимават с това, така че това да не им напомня за развитието на нещата или когато нещата са се развили по негативен начин. Най-лошото нещо в такъв случай е, когато ти нямаш никаква информация за това какво може да се случи, какви са вариантите. Това е историята, една от историите, които всъщност първата история, която мен ме свърза с темата по някакъв чисто човешки начин, беше точно това изчезването на един възрастен човек. Там отново съвсем неформално се организирахме една доста голяма група хора, бих казала, във Фейсбук най-напред, разбира се, в социалните мрежи, след което започнахме да се срещаме, да развихме някаква система на действия, постъпки, така че регламентирано да поставяме листовки, така че да информираме хората, които биха, евентуално биха могли да съдействат, виждали са човека някакъв. Основната идея всъщност е снимката, информацията за този човек да седи на достатъчно много места, така че всеки да има достъп до нея, да види и ако случайно има някаква информация, да пише на нас, разбира се, да подаде сигнал в МВР или всъщност, ако те пишат на нас, ние това ще направим, ще предадем този сигнал към органите, които разследват това изчезване в момента. В случай, че имате опасения за изчезването на ваш близък, незабавно подайте сигнал в най-близкото полицейско управление. А дежурният, който ще приеме сигнала, ще ви уведоми какви мерки да бъдат взети и какво трябва да се направи от тук нататък. Дръжте постоянна връзка с оперативния работник от отдел издирване, на когото ще бъде възложен случая. Не се притеснявайте да изисквате информация и бъдете готови да окажете съдействие по всякакъв начин, за да сте сигурни, че търсенето е максимално ефективно. Наемането на частен детектив само би спомогнало. Всъщност хората, които търсят изчезналите хора, това са колегите, оперативните работници по места в районните управления на полицията и хората от сектор издирване към МВР. Това са хората, които реално работят оперативно в посока на това да се търсят следи, информация и разбира се, дай Боже, да се намери човека накрая. Всичко друго е в периферията, то помага, помага за това да се получи повече информация. Разбира се, съществуват и много сигнали, които не са релевантни, нали? Но всяко едно нещо не е за подценяване. Всяка една помощ не е за подценяване, но основното нещо, което трябва да направи един човек е да отиде да подаде. Трябва да занесе снимката на човека, който е изчезнал, да подаде описание за актуалното облекло на човека, който е изчезнал, някакъв близък деня, в който е изчезнал, да го опише, ако има някакви специфични белези също, да ги спомене, така че когато колегите от пресцентъра на МВР разпространяват информацията, тя да бъде актуална и акуратна. Ако забележи някакъв пропуск там или ако нещо е объркал самия, той се сети за нещо, просто да не се притеснява периодично да подава нова и нова информация, която би могла да бъде полезна и да улесни тяхната работа. Създайте група в социалните мрежи. Те са мястото, в което най-лесно и бързо ще разпространите информацията сред хората, които ежедневно ползват интернет. Електронен вариант на информационната листовка, която да разпространите сред всичките си познати в групите, създадени от вас в социалните мрежи, също може да помогне.
Тя трябва да съдържа описание на изчезналия човек, информация за момента на изчезване, негови отличителни белези, актуална снимка и телефони за връзка. Много хора се намират в интерес на истината и точно заради това се публикува информацията в МВР, защото ако МВР не пусне официална информация, т.е. не е минал официален сигнал през МВР, то тогава нито една медия няма да тръгне по стъпките на това издирване. Примерно много важно е в това нещо да помагат медиите, много важно е да помагат социалните мрежи, много важно е хората да разпространяват информацията, било то чрез листовки, нали, ние имаме и друг тип идеи, които се случват по света, но те вече са в последствие, след като вече информацията наистина официална, има разрешение за действие, защото не мога аз само като физическо лице да подам информацията и някой да ми повярва. Никой няма да ми повярва, че това е истина. Както и наскоро имахме такива случаи с буквално социалните мрежи, разпространение на две снимки на две деца през различен период от време, което се оказа, че това е снимка от преди две години, взета от някъде и детето си спи вкъщи при майката и няма абсолютно нищо такова. Добре, че майката вижда на време във Фейсбук снимката и се спира разпространението и нали там много бързо, но на другото дете все още върви снимката. Не добавяйте личните си телефонни номера, за да избегнете злоупотреба от страна на недобронамерени лица. Набележете основните места, на които е важно да се постави информация за вашия близък и терените, които е добре да се претърсят. Ми да говорим как хората изчезват, какво изживяват близките им и как намирането на някой изгубил се вече се превръща в кауза. Уви, само за някой. Случаят Съвестина е изключително емблематичен. Бащата на изчезналото дете преди години и днес не спира да го търси. Сайта на изчезналите е публикувана възрастова прогресия на Съвестин. Снимките, които се правят за възрастова прогресия, това са на деца в повечето случаи, които се издирват много години. По принцип, давността на едно издирване, на едно изчезване 20 години. Изказва не, че се спира издирването, но се спира оперативното дело, което е работи след тези 20 години. Наистина един от първите, може би и първия случай в България, който имаше страшно много разпространение, нали, на информация за изчезнало дете, това е от Тодор Деянов, бащата на Съвестин Деянов, който изчезнал на 7 години много отдавна, 97-ма мисля година, и той до ден днешен не спира да издирва детето си. За съжаление, той вече е ясно, че не е в България, доколкото по данни на бащата, по данни на полицията не сме сигурни, защото такава официална информация не се изнася в публичното пространство и той прави всичко възможно, за да го намери. За съжаление, обаче един частен детектив, който са по света частните детективи, взимат наистина страшно много пари и за това нещо бащата на Съвестин няма възможност за това издирване с частни детективи в чужбина. Наскоро беше излезла информация, че е забелязан, нали, по-възрастова прогресия, обаче не е доказано, че въобще е бил Съвестин и така нататък. Не се знае какво се е случило. В принцип към текущия момент снимките за възрастова прогресия не се правят в България. Те се изнасят не съм сигурна в коя държава, но се правят, мисля, в Америка. Се правят, обаче в нашата държава има такъв компютър със събрани снимки, пак с помощта на Тодор Деянов, със събрани снимки, който обаче не е заработил и към текущия момент не работи. Имало идея в България и в София да се направи такъв център, който да прави такива снимки за целия Балкански полуостров, но не се е осъществил. Бащата на Съвестин има много идеи, които обаче са доста трябва помощ за осъществяването им, съответно и подкрепа от самата държава и от органите на МВР. Животът на семействата на изчезналите рязко се променя. Нощите и дните стават различни. Аз не искам да си представям дори какво изживяват хората, които никога не намират близките си, които нямат никаква следа, не могат да си обяснят какво е довело до това изчезване. Слава Богу, има случаи, в които хората се намират, след това по всяка вероятност близките им живяват огромно щастие.
Имахме един такъв случай с един възрастен човек, който страда от деменция. Той се беше загубил, беше преспал една нощ навън. Но слава Богу, на следващия ден, докато ние се задействаме, неговите близки ми съобщиха, че са го открили всъщност, за да по някакъв начин, за да може близките да са по-спокойни, сигурни, тъй като никой не е застрахован от нищо, така или иначе. Хубаво е хората да споделят помежду си, да са си близки, да си имат доверие един на друг. Така че, ако едно подобно нещастие се случи, близките да са сигурни, че вината не е в тях и че те са направили всичко, което е възможно, всичко, което е по силите им, за да достигнат до някаква информация. Общо взето това за тинейджерите важи особено много, тъй като много често се случва едни деца да се хванат, да се дигнат на някъде, да тият на купон, да изчезнат за 3-4 дни, близките им, разбира се, са вече на ногти, побеляват им косите. Нали, те са купонясвали и слава Богу, най-лошото нещо, което им се случва, е просто един ужасен махмурлук, но през това време родителите им изживяват едни ужасни неща. Така че, освен родителите да имат доверие в децата си, децата трябва също да имат доверие на родителите си и да не ги кара да изпитват подобни неща. Голяма част от изчезналите всъщност са възрастни хора, които, страдайки от различни заболявания, са загубили паметта и разсъдъка си. Те поемат в неизвестна посока. Качват се на влак, например, и никой не знае къде отиват. Слизат някъде и после тръгват на друго място. В повечето случаи близките на такива хора трябва, ако може, да му залепат буквално на ревера на палтото или на дрехата, с която излизат. Нали, ако е лято, няма как да стане, но по някакъв начин да има адрес и телефон, защото в повечето случаи те не знаят къде са. Имали сме такива случаи, имали сме такива, които се намират, имали сме и други, които не се намират. Еси говори преди малко за един от тези случаи. Незнанието къде е близкият, това те мъчи най-много. Нали, едно, по-добре да разбереш, че се случило нещо лошо, да знаеш че, какво се е случило, отколкото това, че не знаеш къде и какво се случва, това е най-голямия тормоз за всички близки. Няма как да се преживее това нещо, като не знаеш какво се е случило. Наскоро пак имахме такъв случай, говорихме си с жена. Накрая се оказа, че е намерена мъртва години след това. Нали, намерени са останките на жената, но пак това, че се е разбрало какво се е случило, по някакъв начин олекотява съвестта, не е точната дума, но лекотява близките, по някакъв начин пада някакъв товар от тях, защото вече поне са разбрали какво се случва. Надеждата и очакването са нещото, което заменя всички други усещания у близките на изчезналия. Времето вече върви по друг начин, а събитията се случват в различни измерения. Но си представим какво означава всяка вечер да чакаш някой да отключи вратата и ти най-накрая спокойно да се наспиш, защото твой близък, роднина, баба, дядо, възрастен човек или дете, тинейджер да се е прибрал най-накрая вкъщи. Различни са хората. Както във всяко едно отношение, едно семейство постъпва по един начин, друго семейство постъпва по друг начин. Примера с Тодор Даянов, той не се е отказал, няма и да се откаже, докато не разбере истината за сина си. Има други семейства обаче, които са загубили надежда или може би някъде дълбоко в тях се е оставили надеждата, но привидно вече нямат надежда да се върне тяхното дете или близък. А живота продължава до толкова, доколкото не го мисли всеки ден. Ние не можем да кажем отстрани какво е това нещо. Надявам се лично за себе си, нали, да не попадна в такава ситуация, но пак казвам, никой, абсолютно никой никога не е застрахован от изчезване на близък. И затова трябва да сме просто единни. Затова говорим за гражданско общество. Просто когато има нещо подобно, когато има по-масирана кампания, тази кампания се подтъкава изцяло, освен с помощта на медии, организации, правителствени и неправителствени, той най-вече зависи от близките. Тогава, когато има такава инициатива, просто не трябва да подминават хората и просто трябва да го стелят, както с всяко едно друго нещо. Но готово ли е обществото ни да помага? Разбира ли проблема? Осъзнава ли социалната си функция? И дали абдикацията от грижата на другия всъщност вече не се е превърнала в навик? Все повече се говори за проблема. Все повече хората се замислят за това. От една страна, така чисто на институционално ниво, колегите от МВР стават все по-отворени за партньорства.
Така или иначе ние също и към този момент преговаряме с тях за някаква форма на партньорство. Те са партньори на фондация Център Нади, които имат правото да оперират с горещата телефонна линия за изчезнали деца 116-000, която трябваше да заработи отдавна, защото това е един инструмент, един начин, чрез който родителите на едно изчезнало дете могат много бързо да сигнализират за това, че детето го няма, без да минават през тази сложна административна процедура, да отидат до районното, да напишат там един сигнал, да подадат информация. Много бързо и лесно, може това много би улеснило и работата на хората, които ще търсят детето. И разбира се, би успокоил и близките, тъй като там така един, че ще има психолози, които ще ги консултират в продължение на работата, докато се търси детето. От една страна, чисто институционално хората са готови вече. Сега до каква степен тези партньорства ще се развият до една идеална среда, в която всеки ще може лесно да обменя информация, така че тази информация да бъде полезна и да не се спекулира с нея, защото има много случаи, в които хората, нали, както Ева разказа преди малко, хората решават дали защото искат да си направят майтап или искат да се върят някакви хиляди лайкове на една снимка, но просто злоупотребяват с нещо, с което не би трябвало да се злоупотребява. Това нещо трудно се контролира, така че трябва да се намери една идеална среда, в която от една страна хората, които работят оперативно по издирването, да могат спокойно да си вършат работата без ние, като представители на гражданите, каквито сме били преди да станем неправителствена организация, без ние да им пречим и да им помагаме, така че да улесним тяхната работа. Помагаме в разпространение на информацията, за да получим информация за човека, така че да можем да я предадем. Това е основното нещо. И всъщност много хора, очевидно много хора се вълнуват. В тази Facebook група, когато аз за първ път разбрах, че такъв проблем съществува, имаше над 40 000 души. В групата за момченцето Веско от Нови Искър, там имаше над 120 000 души. Да, реално тези 40 000 или 120 000 души, една компактна група хора реално прави нещо. Но всъщност хората са склонни да помагат. Хората са склонни да помогнат както могат. Дали искат и предлагат помощта си в това да претърсват терени, опасни терени в района, в който изчезнат човека. Дали предлагат помощта си, за да кажем, ако са компания, която би могла да помогне като отпечата, да кажем, листовки за човека. Може да се помага по много и най-различни начини. Стига хората да са отворени, но все повече започва да се говори за проблеми. Хората трябва да го мислят като една от възможностите това да се случи и в твоя семейен кръг, и в твоята среда.